Днеска ще разгледаме една семейна Коледа, разменяне на подаръци, една бабичка Леля, която подарява подарък, който са й подарили, и най-вече една майка, която взема страната на Лелята пред сина й. Какво? Подариха ми моя подарък. Семейството ми прави тегляне на тайни подаръци всяка Коледа. Всички бъркаме в купа и теглим листче с име. Това е човекът, за когото трябва да купим подарък за Коледа. Честно казано, мразя този ритуал, защото е изключителен стрес да измислиш нещо за човек, когото почти не познаваш. Но го правим, защото винаги е било така. Преди 3 години изтеглих съпруга на моята Леля, който е на около 60 години. Знаех, че той и Леля ми са доста заможни и наистина нито искат, нито имат нужда от нещо. Също така знаех, че бюджетът от максимум 50 лева няма да им осигури нищо по техен вкус. Тъй като той пътуваше много за работа, му купих доста скъп комплект инструменти за багажника в случай, че му потребват. Той ги отвори на партито, изглеждаше благодарен и ми благодари. Тази Коледа видях, че подаръкът ми е от Леля. Когато го отворих, веднага разпознах комплекта с инструменти, който бях подарил на съпруга и преди 3 години. Дори тиксото, с което бях залепил скъсан етикет, си беше там. Спрях за момент, усмихнах се широко и възкликнах колко е невероятно това, защото когато купих комплекта за него преди 3 години, исках да взема и за себе си, но в магазина ми казаха, че вече е спряно от производство. Развълнувано казах, че сигурно е било доста трудно да намери точно същия комплект като онзи, когато дадох на мъжа й. Да, споменах много пъти, че бях подарил такъв комплект на съпруга й преди 3 години. След това направих голямо шоу. Станах, прегърнах я и благодарих. Леля и съпруга й стояха с някакви странни замръзнали усмивки. Леля ми има репутация, шушукана зад гърба й, че е изключителна скрънза и често подарява повторно това, което е получила. Всички роднини станаха свидетели как направих голям спектакъл от този случай. По-късно майка ми ме дръпна на страна и ме нахока, че съм постъпил зле, защото Леля ми била видимо засрамена и си тръгнала скоро след размяната на подаръци. Аз само я погледнах невинно и попитах какво съм направил грешно, след като благодарих за подарък, който наистина исках. Та, прекалих ли? Уа! Уа! Това с размяната на подаръци, да, наистина е стрес. Особено когато трябва да се разменяш подаръци с хора, които не познаваш. Обаче, аз примерно лично много обичам такива предизвикателства, да разменяш подаръци с някой, който почти не познаваш. Защото някак си караш мозъкът ти да е креативен. И от малкото, което знаеш, просто по интуиция да се довериш на интуицията си и да подариш някакъв подарък. Сега, тук е станало някакво много яко съвпадение. Значи, хемто и дет се е случило е супер тъпо, понеже да ти подарят подаръка, който си подарил, нали? То е супер тъпо и, нали, трябва да се каже, нали, то е супер тъпо. Как те ще им подаряш моят подарък, дет аз подарих, нали? Обаче, точно пък е станало така, че той е имал нужда от този подарък, който е подарил. И наистина изглежда, че искрено е бил развълнуван и се е изкефил, нали, на подаръка. И наистина звучи, че той, честно казано, мразя този ритуал, защото е изключителен стрес. Него не му пука много какъв подарък ще подари, какъв подарък ще приеме, нали, много въобще не го блазне, нали, въобще не го интересуват този ритуал, тези подаръци въобще не го интересуват. Те, че е станало тъй, че ти искрено се зарадвал на подаръка си и представи си, подаряват ти подарък и ти искрено се радваш на подаръка и понеже искрено се радваш на подаръка, след това те хокат за това. Представете си каква ситуация е станала. Ако няма стане такава ситуация, тя с Леля, как те ще подаряваш същия подарък, който са ти подарили, как може да е толкова зле? А майка му как ще му държи сметка на него, че се е зарадвал за подаръка, нали? И е посочил че, нали, преди 3 години е подарял същия комплект, но това е нормална реакция, той си е нещо нормално, искрено е било. Просто е дошло някакво време, в което с Леля трябва е малко някой да й влезе малко директно, нали, смисъл да й стане тъпло, нали? И това е перфектната ситуация, между другото, в която тя да се научи урока. Понеже е станало нещо толкова невинно, нали, че човека се зарадвал искрено от подарък, който всъщност обаче тя не е взела. Обзето той човека сам си направил на себе си подарък. И на нея е тъпо, понеже е направила такава постъпка, която е супер тъпа, от която обаче е излязло нещо хубаво, но също излиза, че тя е всъщност много тъп човек. Цялата ситуация е супер нелепа, но като цяло не си виновен. Майка ти още да не знае много, защото е много тъпо на тебе да се хока, че няма. Такива глупости семейни, дето направо,
Много са дразнят такива хора. Тия хора, дет са ти семейството, те трябва да са ти опората, те трябва да са ти хората, дет, нали, да защитават, дето вземат твоята страна. И за толкова нелеп случай, не знам защо съм ядосвам, ама са ядосвам, за толкова нелеп случай, който очевидно бабичката е виновна и бабичката прави някакви супер тъпи схеми и супер тъп човек, нали, не е тъп човек, но в тая ситуация, нали, е супер тъпо, нали, да подаряваш подарък. И в такъв случай майка ти да вземе страната на леля ти, това вече... И той е човек, който трябва да защитава, разбираш, той е семейството ти. Шуткача. Те става хората, като не вземат страна, като... Но той е супер невинна ситуация, много яко е станало, че са изкефил наистина. Всъщност, много пъти хората всъщност подаряват подаръци на другите хора и правят такива жестове за другите хора, които не биха направили за себе си. И толкова хубави жестове, хубави подаръци биха подарили за някой друг човек, не правят също за себе си. Аз ти съм го заявлявал за себе си колко неща съм правил за другите хора, които за себе си, примерно, няма се да го направя. Ще е много хубаво, нали, примерно много ще се изкефя и ще ми е много готино. И нещо, нали, много яко и невинно дете е станало и дето, нали, може да си вземеш някакъв урок за себе си. Всъщност, може и да за себе си купя нещо, нали. Остави подаръци за другите хора, нали, да мислиш другите хора какво искат. А тая бабичка да се сърди там, въобще не интересува. Тя за 60 години, щом не се е научила, най-вероятно няма да се научи да не бъде скрънза и да подаря подаръци на хората. Тъй, че въобще не обръща внимание. Не обръща внимание на майка ти, защото тя има някакви пернати идеи за това, кое е нормално, кое не. Гледай си напред, живей си живота, обичайте се, бъдете живи, бъдете здрави и весели празници.